Здравейте, дами и господа! Аз съм Деян Лазаров и добре дошли в канала Game or Play. Шестото нещо в поредицата Опитай и оцени е Lava Bear. Името на този вкус Lava Bear е Pink Drink. Гледайте до края, за да разберете каква оценка ще му дам от 1 до 10. А сега, нека да го опитам. Лично аз не му знам какъв му е вкусът. Има доста странен вкус. И бих му дал като финална оценка 7 от 10. Много странен вкус. И не знам дали ми хареса, но наистина много странен вкус. И това беше видеото. Ако ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да сложите лайк. А от мен, чао!